черна гробница и тая вечер пуст и мрачен е градът. Тъпо стъпките отекват надалече и в тамата се топят. Глъхнат оградите, зловещо гледа всяка с жълти стъклени очи. Оскържената топола, призрак сякаш, в сивата мъгла стърчи. Странни струни са изопнатите жици, посребрени с тънък пух. И снегът, поръсен с бисерни искрици, хрупка звопъл зъл и глух. А в мъглата, през безплътните им мрежи, мълком гаснещо от скръб, младата луна незнаен път бележи с тънкия си огнен сърп. Край смълчаните хижи, в море непрогледна мъгла. И вечната бледност и грижа ме гледат през мътни стъкла. В стъклата с десница незрима под ледния дъх на нощта, чертала е бялата зима неземни сребристи цветя. Но ето каштурка позната, в прозореца детска глава, и грубо гърмят в тишината пияни хрипливи слова. Завърнал се в къщи, безхлебен, пиян пак, бащата ругай. И своя живот непотребен, и своята мъка без край. Завесата мръсна, продрана, и едър мъглив силует размахва ръцете в закана от помисли странни обсет. Децата пищят и се молят, а вънка привела глава сред своята скръп и неволя. Жена проридава едва. Сякаш плачат и дочули са, сякаш са ехо в снега, звъднаха в сънната улица песни на скрита тъга. Трепка цигулка разплакана, сепна се зимния сън. Мигом след нея, нечакано, хукнаха звън подир звън. Пак ли са старите цигани? Пак ли потъмно коват? Чукове сръчно издигнат и сръчно въртят се, кърмят. Трепна в бараката сгушена, пламък разкъсан и блед, а от стрехата опушена спускат се змийки от лед. Пламва стомана елмазана, вие се съска, пълзи, с тежките чукове смазани, пръска тя златни сълзи. Синкави, жълти и ялени, снопчета пламък трептят, в огнен от плясък запалени, черни ковачи коват. А навън мъглата гъста тегне, влачи своя плащ злокобно сив и всуе се мъчи да пробегне остър писък на локомотив. Мяркат се незнайни силуети, идат странни, странни гинат пак. Електричен нанис морно свети през завесите от черен мрак. И в мъглата жълто пепелява, в нейното зловещо празненство, броди тежко, неспокойно плава някакво задгробно същество. Той е, слепия старик се връща, с него натоварено дете, потопени в хаоса намръщен, бавно-бавно се разтапят те. Братя мои, мои бедни братя, пленници на Орис вечна зла, ледно тегни души мъглата на живота сивата мъгла. Тежък звън, като в сън надалеч прозвъни. Полунощ ли е пак? В уморения мрак, като копия златни плъмтят светлини и се губят по белия сняг. Строят се безред бледошълти петна от прозореца в скреж и, разкъсващ, зловещ,
През стъклата процежда се плач на жена и горят и трептят свещ до свещ. Сред стаята ковчег положен, в ковчега моминско лице и жълти старчески ръце от тъщеното черно ложе. Проточено рита и старуха нарежда горестни слова, в миг потреперва и едва сподавя кашлицата суха. Неясно по стените голи пробягват сенките за час. Пред мъничък иконостас детенце дрипаво се моли. В прозореца свещите бледни целуват ледени цветя и в своята кратка красота цветята се топят безследно. Пак край смълчаните хижи вървя в бледосиня мъгла и вечната бедност и грижа ме гледат през мътни стъкла. Като че злорадствени песни напяват незнайни беди и трепнат, угаснат и блеснат над затвора двете звезди. А спрели за миг до фенеря, чувалчета снели от гръб, стоят две деца и треперят и дреме в очите им скръб. И сякаш потрошена слюда, снежинки край тях се въртят. И в някаква смътна почуда децата с очи ги ловят. А бликат снежинки сребристи, прелитат, блестят кът кристал. Проронват се бели и чисти и в локвите стават накал.